Доста внушително число в следващия матч. От Италия Коме Алфредо Кромуел. От Казахстан Закпеков Ерасил. Коми и вчера беше така на висота. Предполагам, че и днес ще бъде така. Срещу боксера от Холандия. Краус. Победи го с 5-0 гласа. Закпеков имаше по-труден матч наистина срещу Садома от Русия. И завърши с победа за Закпеков с 3-2 гласа. И ето ги днес един срещу друг. Боксер от Италия Коми и Закпеков от Казахстан. Италианчето е разхвърлян, но затова пък по-настойчив от неговия съперник. И за сега нещата изглеждат за него добре, но ние сме едва в първия рунд. Чернокожи италианец явно, че е тренирал сериозно бокс, било в своята предишна страна. Той е от 3 години, жител на град Милано, където и тренира. Впрочем, тренира в Бергамо, където има боксов клуб. Това означава, поне от това, което запитах италианския треньор, че той му се налага да пътува за тренировки всеки ден, а иначе това му е единственото занимаване, иначе е безработен, но охо, как му го върна сега италианчето. Лев десен в главата. Съдиите са видяли представителя на Италия като победител и то съвсем единодушно. И аз мисля, че е правилно. Той нанесе 2-3 силни удари, които може би са оставили у съдиите впечатление, че той е по-добрият.
Талеца придоби самочувствие, след като видя, че неговия съперник не е толкова страшен. А и той е много силен физически, стои много стабилно на краката си и може да отвръща на ударите, въпреки че преди това е получил такива. Т.е. е готов да получи един-два удара, но в тази дистанция да е в състояние да нанася и той самият. И неговите удари, разбира се, са по-силни. Това е ясно. Начина, по който се придвижва Закпеков, го прави по-нестабилен. И оттам вече и дори да не е толкова силен удара, той му е по-трудно да запази равновесие. Ето още една чудесна атака на Коми Алфред. Разигра се Коми. Добър боксер е. Това е също един от кандидатите да стигне до финала. Но ние ще видим преди това още един матч в тази категория до 80 кг. Един добър боксер, Кроти от Англия, който ще срещне Арлонов от Узбекистан. Интересно ми е да видя все пак един от потенциалните победители на турнира, като изключим нашия Николов. Надявам се утре обаче той да се справи с Ширле. Всъщност утре ще бъде една доста интересна вечер. Мачовете и двата в категория до 80 кг ще бъдат в вечерната сесия. Николов, предполагам, отново ще събере публиката. Мисля, че и този рунд би трябвало италянецът да е взел повече точки. Да, трима души решават, че той е спечелил рунда. Двама обаче са на противоположно мнение. Кои са те? Съдята от Румъния и този от Дания. Но въпреки това вече води в два рунда. Нещо, което трудно може да се преодолее. Ще видим един интересен трети рунд в тази категория до 80 кг. И с това нашето предаване от зала София, петия ден на надпреварата на турнира Станджа, ще завърши. Ние сме пред полуфиналите, които ще се състоят утре, а днес бяха излъчени именно участниците в тези полуфинали. Т.е. мачовете, които гледахме, бяха всичките четвъртфинали на ринг А и ринг Б. По-стабилен е някакси на краката си и оттам идва това негово преимущество, без да... Докато за тази категория Закпеков като че ли се гъне, когато двамата дойдат до една по-директна схватка, каквато беше сегашната. А и италянецът си е добър боксер.
с лявото круше. Той такъв удар нанесе на Зак Пеков, че съдиите може би вече са решили на кого ще дадат и този рунд, съответно и матча. Още една чудесна акция, да. Италианчето, както вече ви казах, е един от кандидатите за финала на Странджа. Финалите ще бъдат в събота и неделя. Още не се знае как ще бъдат разпределени категориите, но представете си при 25 финала, 25, защото също тогава ще бъдат и женските финали, можем да си обясним защо е и това решение на организаторите да направят финалите в 2 дни. Да, това е една от силните категории, вече мисля даже, че го казах. Затова и ще бъдат много атрактивни полуфиналите, които ще гледаме с участието на Николов и германеца Ширле. А пък и този матч, който гледаме в момента с участието на италянеца Коми и представителя на Казахстан Зак Пеков. Беше твърде интересен. Както впрочем и другите матчове в тази категория до 80 кг, а пък и в 75 кг беше също една атракция и радостната вест, че нашия Рами Киван е на полуфинал. Както и Чолом, разбира се. Да, няма съмнение кой е победителя в този матч. И трите рунда си спечели Коми Алфредо Кромуел от Италия. И с това ние се разделяме с вас, приятели на